избяла. Е, не мога да преследвам и да снимам време. Фокс. Витоша Фокс. Къде? Развързани с обувките. Ето я. Ето я малката. Спокойно. Спокойно. Виж как позира хубаво пред камерата ми, да? Кумалиске. Кумалиске. Ха. Съдоранка. Да. Ха. Красавица. Много си измършавяла. Няма какво да те почерпа. Какво е това сега? Приятел? Ела, ела тук. Ела, ела. Няма страшно. Тежка зима е била, като гледам.